Даваме честа на булката. Номер 13. И така, дами и господа, случва се нещо пара ненормално. О, стоп музика. Благодаря ви. Как се казваш? Утре се жениш, знаеш какво ще направя сега? Благодарение на този господин. Сватба! Продължаваме със същата хармоника. Ти, Иван, приемаш ли Живка за твоя вечна съпруга в добри и лоши дни? Да! Аплодисменти, дами и господа! Ти, Живка, приемаш ли Иван в добри и в лоши дни, докато смъртта ви раздели? Да! Аплодисменти, дами и господа! Аз, Роман Събев, ви обявявам за съпруг и съпруга. Може да целунеш булката. Горчиво! Горчиво!